В рамките на най-голямата техническа конференция на Microsoft България Indeed бяха изложени и предстоящите смартфони Lumia 950, Lumia 950 XL и Lumia 550, както и Microsoft Display Dock. В следващите минути предлагам да видите кратко демо на може би най-готината функция в Windows 10 Continuum, която ще се поддържа от Lumia 950 и 950 XL. Да, благодарение на Type-C връзката и хардуерните възможности на двата модела. 6 ядра, 8 ядра при XL. Докинг станцията, Type-C връзка към телефона. Отделно имаме 3 USB порта, букса за зареждане, която е също Type-C и възможност за HDMI свързване. Поддържа Miracast. Да. Ползваме Miracast, можем и да не ползваме HDMI, директно да си говорим Wireless. Miracast. Така, приложението е рано в операционната система, Continuum функцията и реално, когато един път сме го стартирали, извадиме примерно кабела и го сложим отново, то разпознава тук се променя цвета, свързва се към телефона и реално ни показва началният екран, който същия, който имаме. Няма нужда от някаква настройка на телефона или на монитора, каквато и да било. Просто ги връзваме с кабел. Просто ги свързваме с кабел. Да. И вече от тук имаме възможността. Аз сега използвам жична, мога да ползвам безжична мишка и клавиатура. Реално на пазара има доста разнообразие и от тук примерно мога да използвам мейл клиента, най-добрият, който имаме. Бих казал най-добрият мейл клиент на планетата. Мога да започна да пиша своят имейл, адрес и така нататък. Като същевременно на телефона аз прямо мога да правя... През това време може да работим и с телефона. Да. След като сме се стартирали едно приложение, работим върху него, вече няма проблем да... не са взаимно свързани двете неща. Работата върху Continuum с работата на телефона. Тоест двама души едновременно могат да работят през това устройство. И няма да повлияе по никакъв начин на работа на един или на други. Не. Другото нещо е, че трансфера, който се осъществява е 5 гигабайта секунда. Заради Type-C. Заради Type-C и другото, че Type-C в рамките на 30 минути от 10% до 50% ни зарежда батерията на телефона. А и няма значение... Да, няма значение по какъв начин. Да. При стандартните букси трябва да научваме тук, не тук взимаме, слагаме и продължаваме.